Здравейте, аз съм доктор инженер Теодор Тодоров, управител на фирма Реновирай. Днес се намираме в една триетажна сграда, на която сме изпълнили цялостна реконструкция. Тя включва премахване на носещи стени, заместване с стоманени рамки, обрамчване на централната колона и сеизмично осигуряване с 4 стоманобетонни шайби, обединени към съществуващите стоманобетонни колони. В момента се намираме на партерния етаж на сградата. За да осигуриме провисването на плочите, сме монтирали допълнителни стоманени рамки. Затова е необходимо и обрамчването на стоманобетонната колона. По този начин, чрез гредите, които виждате по тавана на сградата, предаваме натоварването от плочите директно към стоманените елементи, обрамчващи рамката, като под нея се явяват едни стоманобетонни стени в сутерена на сградата. Т.е. нямаме притеснение, че този товар отива в плочите, защото на пръв поглед изглежда така. Конструкцията на конкретната сграда е стоманобетонна скелетна. В сутерена тя се състои от стоманобетонни стени. Нагоре продължава с 8 стоманобетонни колони по периферията на сградата и една централна. Другите носещи елементи са ниски стоманобетонни греди по контура на сградата и плочи с дебелина около 14 см. Вътрешните стени бяха изградени с тухли четворки. Въпреки това, поради факта, че бетона беше наливан върху тях, те изпълняваха носеща функция не само за вертикални, но и за хоризонтални сеизмични товари. Реконструкцията включи изцяло тяхното премахване, с което силно се редуцира устойчивостта на сградата на сеизмични въздействия. Това нямаше как да остане така. Затова, както виждате зад мене, сме изпълнили стоманобетонни шайби. Конкретно тази е обвързана с съществуваща стоманобетонна колона. Все още се намираме на партерния етаж. На горния обаче, над тази новоизградена стена, се намират две други тежки стени, които предават натоварване от покрива към плочата над мен. За да предотвратим нейното провисване, сме изградили тази изцяло нова стена с плътни тухли, а за да предотвратим провисване на плочата под мен, сме изградили изцяло един подкос, който сега ще ви покажем. Вече сме в сутерена под въпросната стена, където може да видите един метален подкос, изпълнен така, че да издържи натоварване от около 15 тона. Остава само да бъде боядист. Когато започваме процеса на реновация, къщата представляваше класическа стара, с лошо разпределение, малки стаи, малки прозорци, като в момента сме постигнали една по-модерна визия и разпределение с големи прозорци, с големи пространства. Целият процес ни отне само 3 седмици.